И така, твой ден продължава. След дни на критики и скандали, премиерът Димитър Главчев сезира ДАНС и прокуратурата заради казуса с частната болница Мама и аз. Знаете, служебното правителство даде зелена светлина за изграждане на лечебното заведение, но след широка обществена реакция го отмени. В официално съобщение се казва, че премиерът настоява службите да проверят действията на Министерството на здравеопазването, Националната здравноосигурителна каса и Изпълнителна агенция Медицински надзор по всички етапи, всички процедури от момента на иницииране на процедурата до сега. А прокуратурата да установи има ли данни за извършване на престъпления. И още по темата. Часове по-рано Главчев събра на среща здравният и финансовият министър и обществени организации, за да обсъдят какво се случва с проекта за бъдеща национална педиатрия, както и проблемите на съществуващата и сега детска болница. Да видим обобщението и влизаме в разговор в студиото. Срещата в Министерския съвет започна с отчет за това какво се случва с бъдещата национална педиатрия, която от години си остава само на проект. Вече приключи обществената поръчка, направен избора на изпълнителя по събарянето на сградите, така че до края на месеца това ще бъде първата и важна стъпка. След обещанието за тази първа стъпка, на масата бяха сложени проблемите на съществуващата педиатрия. Лекарите там отдавна чакат нова медицинска апаратура. Решението да се дадат близо 1 300 000 за неотложен ремонт на сградата. И за рентгена, и за скенера, и за ремонта на интензивното отделение ще ви бъдат осигурени средства. За медицинските специалисти и всички над 7000 пациенти годишно срещата постигна резултат. Считаме, че беше ползотворна. При предни правителства ние сме входирали сигнали, но до момента реално те са останали без движение. При разговора с премиера не е обсъждан казус с искането за частна болница Мама и аз. Частната болница за нас не е важна, то е вече взето решение. Но работещите в съществуващата клиника Мама и аз в Плевен продължиха с критиките си към решението на правителството да спре изграждането на тяхното лечебно заведение в София. При предоставени всички документи, проверявани от всички институции в държавата, изрядни поради, не мога да кажа точно какви идеи, беше отменено едно решение на Министерски съвет без доказателствен материал. За новините на Нова, Анна Карадакова. Продължаваме темата тук в студиото, заедно с доцент Спас Пасков, който е тук при мен. Но от разстояние включваме и Надежда Рангелова от Обществения съвет за изграждане на Национална детска болница. Здравейте, госпожо Рангелова. Здравейте! Чудесна ни е връзката. Благодаря и на вас, че приехте поканата ни, макар и от разстояние. Ще си позволя да дам думата доцент Спасков първо на дамата. Разбира се. И да попитам госпожа Рангелова, какво на практика научихте до момента като равносметка за този казус Мама и аз. И един допълнителен въпрос имам. Какво толкова е трудното, че вече колко години нищим възможността да се изгради Национална детска болница и тя все още не е факт? Да. Благодаря за въпросите. Така започвам с първия. Какво разбрахме до момента за казуса? Всъщност, абсолютно нашата реакция като Обществен съвет организация е насочена към основно към действията на държавата, към това, че в голяма част от времето държавата заявява, че детското здравеопазване е приоритет, а в същото време реалните действия за това, че то е приоритет, не се виждат. Така, това, което нас много ни притесни, най-вече е взимането на решението в този, по този начин. В последния момент, без всякаква консултация. С когото и да било от Обществения съвет, нямаше никаква индикация, че такова нещо ще се случи. И тук е много важно да се отбележи, че тези две лечебни заведения на територията на София, ако бъдат създадени, нали, по едно и също време, те не могат, няма нужда от тяхното функциониране. Разбирате ли, това са данни на Министерство на здравеопазването, които са показвани на различни форуми от тях. София, България е държавата с най-много болнични легла на глава от населението. В София заетостта на болничните легла е 50%, а разпокъсването в детското здравеопазване и педиатричната грижа е основният проблем и всъщност дублирането на една такава структура, нали, със сигурност няма да помогне за решаването на този казус.
От друга страна, заявката за тази част на болница, както беше представена, нали, самото име мама и аз говори достатъчно за себе си. Позицията, само да кажем тук, чисто от журналистическа гледна точка е важно да уточня. Позиция излезе от инвеститора, където казаха, че били само 40 леглата в педиатрично отделение. Това не било детска болница. Обаче името е мама и аз. Факта, нали, това, което казвате и вие, то е факт. Ами да, ето тези въпроси са съществени. Друго искам да отбележа в доклада на Изпълнителна агенция Медицински надзор, който беше така публично оповестен. Ние, между другото, от Обществения съвет сме поискали информация за цялата документация по създаването на болницата, така че очакваме да я получим. Но този въпросен доклад показва, че има 11 педиатрични отделения. И ако направим една проста аритметика, 11 педиатрични отделения с 40 легла, това означава по 3 цяло и малко легла на отделение, нали, което дори е под законовия минимум. В смисъл, тук има много теории, нали, как могат после да бъдат променяни леглата, но основният фокус, и сега отивам към втория ви въпрос, Малко по-динамично ще ви помоля, защото да дам думата на доцент Спасков и после пак ще ви върна. Добре, давам думата, казвам само защо се бави процеса. Ами, всъщност, тези 40 години са факт, че не е била построена болницата. Но към момента последните 3 години има доста сериозно движение в посока на създаването на тази болница. Първата стъпка, от която беше изготвянето на анализа на нуждите на педиатричната грижа в България и избирането на терена. Сега предстоят нови по-важни стъпки, които може после да обсъдим. Ще ги обсъдим, да. Ще влезем в дълбочина по този въпрос. Сега, доцент Спасков, кажете ми, вие какво мислите за казуса? Разпокъсване, казва госпожа Рангелова, по отношение на откриването на още отделения и така нататък. Кадровия ресурс също, разбирам от предишните дни от експерти, че също е проблем. Всички аргументи, които се изнасят и в едната посока, и в другата са противоречиви. Противоречиви в смисъла на това. Няма персонал, обаче ще направим голяма педиатрична болница. Добре, нали няма персонал? Да бъде фокусиран националната педиатрична, аз така го разбирам. Дали той ще бъде така? Така лесно ли се преместват хора? Не живееме в това време, където просто хващахме едни хора и ги премествахме на друго място. Тук ще трябва да има, да се мисли за съпротивата на лечебните заведения, в които работят в момента хората от педиатрията, от тази голяма педиатрична мрежа, която имаме. Ние имаме всъщност не една болница, а педиатрична мрежа. И в момента почва една съпротива срещу 40 легла, при положение, че ще се прави, и аз приветствам правенето на нови неща, го приветствам. Ще се прави една голяма детска болница, но се вадят аргументи, които са неоснователни. Нито е от значение това, че нямаме кадри. За тази педиатрична болница ще намерим кадри. За другата болница също ще се намерят кадри, ако тя бъде качествено построена. Медицинският персонал иска да работи в добри условия. Всяка нова болница, дали ще бъде педиатрична тази болница или ще бъде многопрофилна, най-вероятно ще предложи много по-добри условия и по този начин е възможно да се получи угасване на лечебните заведения, в които условията не са добри. Не са добри както за персонала, така и за пациентите. Какъв е изводът тогава? Коя е правилната стъпка? Не трябва да противопоставяме едното на другото. А в случая ние изкуствено противопоставяме построяването на едната болница срещу построяването на другата, въпреки че дори и финансово погледнато те не се конкурират. Изкуствено противопоставяне, казва доцент Спасков. Госпожо Рангелова, съгласна ли сте в някакъв смисъл с това или напротив? Напротив, не съм. В един единствен смисъл съм съгласна всъщност. И то е, че медийно по този начин се поставят много основно нещата. И сякаш същината и отново истинските проблеми на детското здравеопазване остават в страни. Защото това, което каза доцент Спасков, всъщност е много правилно. И това е един от основните приоритети пред изграждането на Националната педиатрична болница. Сливането на съществуващите звена. И да, ние тук отново
казваме и подчертаваме, че настояваме държавата да си влезе в ролята, да направи тази стратегия за сливането на тези звена, защото това би трябвало да е национален приоритет. Значи държавата на първо място е длъжна да осигури достъпно здравеопазване на всички български деца. След което частните болници абсолютно са добре дошли. Но тук ще, нали, не бих искала да влизаме в темата за конкуренцията в здравеопазването, защото не мисля, че така може да бъде поставено. И мога да ви дам един пример. Аз също в София има и други частни детски болници, но може ли да ми отговорите на въпроса колко родители биха могли да си позволят да заплащат такса за един обикновен преглед от 90 лева през деня и от 150 лева през нощта. Няма нищо лошо. Качество, услуга, добри лекари, да. Но това не казвате, не, не всеки да може да си го позволи. Доцент Спасков, какво правим така в такава ситуация? Аз смятам, че отново изместваме просто проблема. Изместваме и започваме ама да говорим... Ама това не е ли реална ситуация обаче? Не е реална ситуация. В момента има болница, ще ви кажа името на болницата. Болница, която... голяма болница, която работи денонощно и 30% от тази болница леглата и са детски легла. Това е Пирогов. Болницата Пирогов е денонощно отворена. Тя не поставя въпрос за преглед на децата срещу 180 лева или 200 лева, а ги преглежда. Така че започваме, пак казвам, да измисляме проблем, който не съществува. При положение, че държавата практически е осигурила такава болница. Ето 300 легла в Пирогов, приблизително 250 легла, са детски. Сега, представете си каква ще бъде реакцията на една такава болница, ако кажете една трета от тази болница се отрязва и тези хора, които работят там, ще бъдат преместени на друго място да работят и там ще закрием тази болница в полза на друга болница. Говоря за две държавни болници, не говоря за частни. Като че ли това с частните болници стана до известна степен мръсна дума да се говори, въпреки че частните и държавните болници съобразно законодателството в България са абсолютно равнопоставени. Друго се замислих, слушайки ви, и то в крайна сметка, че наистина не бива да се противопоставят едно на друго лечебни заведения. Но ако имаме скоро национална детска болница, може ли тази болница на практика да се справи от към кадровия проблем, ако наистина имаме редица частни болнични заведения, където работят и са доволни медиците ни? Значи, не трябва отново да противопоставяме държавни и частни. Те са с еднакъв статут, различни добре, собствености. Ще има ли проблем значи, за вас проблем, при намирането на кадри? Проблем ще има с намирането и именно това е причината да се работи. По такъв проблем се работи от разстояние. Mm-hmm. Този проблем не може да бъде решен на мига. Ако ще се строи такава болница, ще трябва да се подготвят кадри за нея. И това ще е задължение на собственика на тази болница. След като държавата ще бъде собственик на такава болница, тя трябва да положи усилията да подготви кадри за тази болница с съответното обучение, средства и така нататък. Госпожо Врангелова, доцент Спасков даде пример с Пирогов по отношение на денонощната медицинска помощ за децата. Коментирайте това и ще ви помоля вече да влезем в също, тя е малко по-юридическата гледна точка на този казус, тъй като служебният министър-председател даде на ДАНС целия този казус. Изпрати сигнал и до прокуратурата. Има ли според вас резон в тази стъпка? Имате ли някакви опасения за това как е взето това решение, което в последствие много бързо беше ревизирано? По отношение на Пирогов, понеже ми се загуби връзката, прощавайте, не бих могла да коментирам напълно. Мога само да кажа, че ако направим препратка към Пирогов, и последно това, което чух, е, че наистина е изключително важна и мисля, че тук сме на едно мнение, е ролята на държавата в изграждането на програма за кадрово обезпечаване в детското здравеопазване. Специално за Националната педиатрична болница, при положение, че първоначалния график, за който тя трябва да бъде построена е 5 години, това би трябвало да е достатъчно, ако към този момент има реални действия за това кадрово обезпечаване.
Сега по отношение на даването на сигнала до прокуратурата, това е решение на министър-председателя. Той явно има своите основания. За нас тук въпросите са да бъде оповестено публично как се е стигнало до това решение, да се видят тези доклади, защото пак ви казвам и повтарям, че данните от анализите, които всички ние имаме, включително и от анализа за педиатричната болница, показват, че няма нужда и място от още едно такова заведение в София. Смисъл, това е основната логика. От друга страна, тук седи въпроса и с финансирането на частните, нали, държавните заведения, защото те се финансират от един източник. Няма нужда. Ще ви дам думата, доцент Спасков, е сега. Да. Добре, заповядайте. Да. Току-що беше споменато това, че няма нужда от частната болница, тъй като в нея ще има 40 педиатрични легла, а в същото време има нужда от болница с 400 педиатрични легла. Кое всъщност е потребността в случая? Необходими са болничните, детските болнични легла или трябва да попречим на някого да развива медицинска дейност? Разбирате ли, че има противоречия в всичкото това говорене? Госпожо Рангелова? Мога да отговоря много точно на този въпрос. Първо, все още няма ясна финална структура на Националната детска болница. Тя тепърво ще бъде разработена от следващите анализи, които ще бъдат направени по всички европейски стандарти от един така международен консорциум, който е осигурен с техническо съдействие на Европейската инвестиционна банка. И второто нещо тук е, има нужда от национална педиатрична болница, която да бъде върха на пирамидата на детското здравеопазване. Мястото, където ще бъдат лекувани най-тежките случаи на деца от цялата страна. Там има нужда от комплексна грижа, която да предотвратява загубата на детски животи. Защото когато едно дете бъде разкарвано по клиниките в София, знаем какви могат да бъдат резултатите. България на второ място по смъртност, детска смъртност в Европа. Така че това е истинската потребност. Каква е прогнозата ви за Национална детска болница? Смеете ли изобщо да правите някакви прогнози след тази дългогодишна битка, която всъщност продължава и към днешна дата? Ами вижте, тук трябва да обърнем темата с разговорите с детската болница и за това, че в момента наистина предстоят основната, същинската част по изграждането на Националната детска болница. Предстоят създаването на тези анализи, които споменах за обхват и дейности на болницата, техническо оборудване. Цялото това нещо ще бъде направено задълбочено и с идеята да можем да построим нещо, което не е само сграда. Болница, която е концепция, която има мисъл в нея, в която са предвидени местата за родителите при децата, на комплексната грижа, средата, удобството на педиатри и развиване и възможността за развиване на кадри. Така че има създаден, вчера Обществения съвет даде своята пресконференция и отчет за дейността. В едно от най-успешните неща, които мога да кажа, че сме постигнали, е всъщност приемането на решението за изграждане на Националната педиатрична болница, което беше гласувано в Народно събрание с пълно мнозинство. Така че аз смятам, че от тук нататък, независимо от политическата обстановка в страната, която и да е парламентарно представена партия или правителство, което се сформира, е една от първите приоритетни линии трябва да бъде устойчивото изграждане на Националната детска болница. Благодаря ви. Да. Благодаря ви, госпожо Рангелова. Следващия път ви очаквам обаче в студиото, за да ни е още по-лек разговор и да не прекъсва и връзката. Благодаря. Така че, доцент Спасков, финални думи. Това не мога да разбера в цялата история. Прекрасно нещо е да се построи едно нещо и какво пречи на построяването на една педиатрична болница, на построяването на една многопрофилна болница. Защо се взривяваме от това, че много искаме да има педиатрична болница, а в същото време искаме да забраниме друга болница? Не мога да го проумея. Ако ние се борим за добро здравеопазване, бихме дали път и на двете болници. Това мисля, че е доброто нещо. Тъй като
тези две болници практически, въпреки наименованието на едната, което е чисто рекламно наименование, въпреки това наименование, тя не е детска болница. Тези две болници нямат нищо, с което да си пречат една на друга. Благодаря ви, доцент Спасков, за този разговор. Тепърва темата, според мен, ще продължим да обсъждаме и да дискутираме, така че ще ви очакваме отново в нашото студио. Уважаеми зрители, реклама и очаквам заместник-председателят на Централната избирателна комисия Росица Матева.